Три поколения танцори на представителния фолклорен ансамбъл Здравец се събраха на сцената на читалище Просвета в Камено за пищен спектакъл. Концертът бе подарък за жителите на общината по повод тържественото запалване на коледните светлини в града. Специален гост на събитието бе областният управител Мария Нейкова. Винаги ми е приятно, когато дойда в Камено. Малко, но Кипро градче, така че да са живи, здрави, да са все така работливи, сплотени, единни и да може да се случват хубави неща в общината. Да има мир, любов и благоденствие за всички. Щастлива съм да видя вече ремонтираната сграда, защото при последното ми посещение беше в ремонт. Да пожелая на всички наши съграждани и да са живи и здрави и с началото на тези хубави празници. Вярно, че сигурно ще качим по някой килограм, но да бъдем щастливи, да бъдем усмихнати, да бъдем заедно и да нямаме никакви противоречия в смисъл. То не може да нямаме, но трябва да бъдем едно, да се преодолим. Мария Нейкова зарадва талантливите танцори от Здравец с неочаквани подаръци. Единият е участие в международен форум по техен избор, а другият – посещение на най-малките в зоологическата градина в Стара Загора. Малко по-късно областният управител, заедно с кмета Вардунски и председателя на Общинския съвет Радослав Балтаджиев, запалиха светлините на 26-метровото живо дръвче в Камено. Небето бе озарено от пъстроцветни фойерверки.